Два златни медала се здобиха фехтовачите от спортен клуб Волф. Пет златни медала завоюваха състезателите на спортен клуб по фехтовка Шумен. Два в отборното за кадетки и кадети, два индивидуални за девойки и младежи и един индивидуален в категорията кадети. Да, като цяло сме много доволни, защото упорите тренировки се отплащат по един или друг начин и днес доказахме, че сме достойни за първото място. Въпреки второто място в отборното състезание при кадетите, Калян Николов споделя. Естествено, че мога да го направя сам. Естествено, аз не съм играл сам. Той играе. Те двамата правиха тушове. Аз не съм правил единствено тушове. В отборните става това интересното, че нали, има догонване. Нали, може да направиш повече. 10, 15, 20 туша, нещо такова. С гордост шуменци отиват на световно първенство в Италия на 7, 8 и 9 април. Това са Габриела Колева, Виктория Михалева, Александра Тодорова, Калян Николов, Иван Славчев, Вичко Николов.